Въпреки въведените ограничения, пазарите в Димитровград ще работят. При спазването обаче на строги противоепидемични мерки и разделяне на потоците. Локдауна влиза в сила от понеделник за 10 дни. Изрично в заповедта на министъра не е посочено, че пазари, тържища, които са открити или закрити, ще бъдат затварени. Там се посочва, че трябва да бъде въведено еднопосочно движение и всички, които са на територията на съответните пазари или тържища, да носят предпазни маски. При промяна в епидемичната обстановка и увеличение на заболеваемостта, следващата седмица може да се пристъпи и към затваряне на тържищата. Кметът на Димитровград внася предложение до Общинския съвет за облекчаване на бизнеса. И Водимов предлага заведенията и търговците да бъдат освободени от такса тротуарно право до края на годината. Мисля, че тази мярка е навременна и е жест към най-потърпевшите. Не е много, но все пак е в нашите възможности да вземем подобно решение, като това, което изрично искам да кажа, че ще бъдат освободени фирми, физически лица и еднолични търговци, които нямат изискуеми задължения. Защото съгласете се, че не е морално, не е редно, ако имаш натрупани задължения към общината за 3-4 години, да бъдеш освобождаван от каквото и да е. Към докладната ще бъде внесено и допълнение, в което ще бъде предложено фирмите да бъдат облекчени от такса сенници, като тя няма да бъде премахната напълно, а намалена с до 50%.